Първо, честита победа, 3 гола. Как беше мачът отвътре? Трудно беше, но мисля, че така ние си го направихме по-лесно през второто по време, особено като вкарахме втория гол. Създадохме много ситуации този матч, вкарахме си 3 гола, което е добре. Мисля, че играхме добър футбол днес и така улеснихме си матча, както се казва. Вие оглавявате листата на голмайсторите на Добруджа с 5 гола до момента. Смятате ли да запазите тази лидерска позиция? Аз имам лични цели в главата си, които съм си поставил да вкарам определен брой голове в първенството. Надявам се да си ги изпълня и ако някой успее да ми задмине целите и това, което направя, ще е добре дошло, защото ще е от нашия отбор, така или иначе. Казвате лични цели, какви са те? Не искам да си ги издавам, имам си в главата някакъв брой голове, които съм си поставил да вкарам и да много изпълня. Предстои ви сега матч за Купа България. Там очакванията ви какви са? Играем срещу лидера в FBET лига, както се казва, в момента са на първо място. Труден мач е, но ние ще направим всичко възможно да ги отстраним и да зарадваме хората, които ще дойдат да ни подкрепят.